33-годишен мъж е открит мъртъв в кресненското село Влахи. Сигналът за намереното тяло е подаден в 6:40 тази сутрин. Починалият мъж е пастир. Какво още се знае по случая? Антон Чавдаров сега ще ни каже. Здравей! Здравейте, добър ден от района село Влахи. Полицията продължава и в момента детайлния оглед на мястото, на което е открито тялото на 33-годишния мъж. Все още обаче най-важното не може да се каже дали по него са открити следи от насилие, макар че първоначалната информация, все още не е потвърдена, е, че той е намерен с тежка рана на главата. Това, което можем да кажем, е, че районът е изключително отдалечен и трудно достъпен. Място, на което малко хора минават, което вероятно идва да покаже, че ако става дума за убийство, каквато възможност не се изключва, вероятните заподозряни биха били бързо сведени до минимум, но пък трудно биха били намерени свидетели. Както казах и към момента, полицията продължава да оглежда района, който е много трудно достъпен, а повече информация за този случай очаквайте следващите ни емисии. Антон Чавдаров, благодаря ти.